الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, възхваляваме Всевишния Аллах, който ни даде на нас безброй благодати. Един от тези безбройни благодати, това е, че ни даде да бъдем мюсюлмани. Защото единствено мюсюлманите ще бъдат ощастливени тук и в отвъдния свят. Но днеска, иншаллах, с позволението на Аллах, ще говорим за нещо, което всеки един човек има нужда от него. Всеки един човек. Това е телбе или искането на опрощение от Аллах Таля за грешки. Казахме, че ние всички имаме нужда от това нещо, защото всяко един греши. Няма такъв, който да не греши. Може някой да претендира, че не греши, обаче се самозалъгва. Доказателството, че всяко един греши, казва пратеника Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям: "Куллу бани Адем хаттаун, ва хайрул хаттаин ат-таввабун." Превода на хадиса е: всеки син на Адем алейхи салям прегрешава и най-добрите от прегрешителите са покайващите се. Значи от този хадис показва, че всеки един човек, който се родил, бърка и греши и допуска грешки. Обаче от всичките хора най-добрите са тези, които искат прошка и правят тълбе от своите грешки. В друг хадис казва пратеника Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям: "Заклевам се, чието ръце е моята душа." Значи заклева се в Аллах, защото всичките нашите души са в ръцете на Аллах. Значи заклевам се, чието ръце е моята душа. Ако не извършвате грехове, Аллах щеше да ви унищожи и щеше да дойде с друг народ, които извършваха грешки, гюнахове и които щеше да искат прошка от Аллах Таля и Аллах Таля щеше да им прости на те. Този хадис също е доказателство, че ние хората грешиме. Ние хората бъркаме. Обаче най-добрите сред нас са тези, които искат и се обръщат към Аллах Таля за прошка. Защото единствено само Той опростява грешките и гюнаховете. Човек може да сбърка и с устата, може да сбърка и с очите, може с ръцете, може с краката, може и с други части от тялото. Но бърка. От милостта на Аллах Таля към нас, че Аллах Таля обича да опрощава и Той е... Значи Аллах Таля е опростителен и обича да опрощава. Казва пратеника Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, един път на неговата жена Айша, Аллах да доволи от нея, казва следното: "Кажи, я Айша, Аллахумме иннеке афувун тухибул афа фа'фу анни." Което означава:
Я Аллах, ти наистина си опрощаваш, обичаш опрощението, опрости на мен. Също така от милостта на Аллах Таля към нас е, че когато сгрешим, не ни наказва веднага. Значи веднага не ни дава наказание. Напротив, Аллах Таля ни дава време и не изчаква да се обърнем и да искаме прошка от Него. Защото в един хадис каза пратеника Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям, наистина Аллах Таля протяга ръката си през нощта да опрости на прегрешилия през деня. И протяга ръката си през деня да опрости на прегрешилия през нощта, докато не е изгряло слънцето от запад. Както виждаме и както чуваме от хадиса, се разбира, че когато човек извърши даден грях, даден гюнах, Аллах Таля го изчаква. Изчаква го, за да може човек да се сети, че е сбъркал, да види, че е сбъркал и да потърси прошката от Аллах Таля. Защото казахме, Аллах Таля е опрощаващ и обича опрощението. Също така, от милостта на Аллах Таля към нас е, че всеки, който се обърне към Него за прошка, Той му опростява. Все едно, че не е сбъркал, все едно, че не е сгрешил. Защото в друг хадис каза пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, ет-таибу мине земби камен ла зембе леху. Значи покайващия се или искащия прошка от грешките е като този, който е без грешки. Значи този, който е направил грешки и иска прошка от Аллах Таля, и Аллах Таля му опростява, все едно, че не е извършил този гюнах. Аллах Таля му го изтригва от неговия тефтер, където му се пишат гюнасите. Също така, от милостта на Аллах Таля към нас е, че Той записва, т.е. човек колкото направил грешки, толкова му ги записва. Не му ги удвоява, нито му ги увеличава. Докато при севапа Аллах Таля му дава от 10 до 700 и много пъти повече. Значи един човек, ако е направил 2 грешки или 2 гюнаха, му се писват 2 гюнаха. Не му се писват 20, не му се пише 30. Докато, ако направи севап, Аллах Таля му го увеличава многократно. Му го увеличава от 10 до 700 и много пъти повече. Ето вижте колко е милостив Всевишния Аллах към нас. Но иска ние да се обърнем към Него. В един хадис казва пратеника Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах Всевишният ни Господар слиза всяка нощ към земното небе, към първото небе, като стои там през последната третина от нощта и казва, който му моли, ще му отговоря на него. Който иска от мен, ще му дам, и който ме моли за прошка, ще му опрости. Ето, Аллах Таля казва, че който го моли, Аллах Таля ще му даде прошка от него. От нас се иска да се обръщаме към Него. Днеска, както разбрахме, ще говорим за тевбето или искането на прошка от Аллах Таля. По-точно, как един човек, който е извършил гюнах, извършил нередност, по какъв начин да иска прошка, по който начин Аллах Таля ще му опрости. По какъв начин? Първо, гюнаховете са два вида. Малки и големи.
Малките гюнахове се опростяват човек, като идва на джемията, като дава садака, като върши добро, малките гюнахове с това нещо му се изтриват. Зачеркнуват му се, премахват му се. Що се отнася за голямите гюнахове, при тях се изисква определени условия, които трябва да се изпълнят. За да може тези условия, като ги изпълня човек, Аллах Таала ще му прости. Тези условия трябва да се изпълнят. Един човек, когато е извършил голям гюнах, тогава иска прошка от Аллах Таала. Но как да стане? Как да стане? Това става последните няколко начина. Първото нещо, със сърцето да го боли, че е направил това нещо. Да му е мъчно, да му е тъжно и с устата да го изразява. Как? Да казва: Я Аллах, сбърках, попусти ми. Или да каже: Естегфируллах. Или Естегфируллах да каже. След това трябва вътрешно между него и между Аллах Таала да обещая, че се отказва от този гюнах, от този грех. Примерно, човек ако употребявал алкохол или използвал лихва, или вършил зина, прелюбодение, или е консумирал непозволено месо, като свинско или мърша, или не е кланял намаз, или не е давал закят, или не е говял по време на Рамазан. Нещо от това са големи гюнахове. След този човек разбрал, че това нещо не е правилно, убедил се и казахме: боли го. Казахме, че трябва да му много мъчно и да съжалява за това нещо. След това трябва той сам, между него и между Аллах Таала, да каже, че оставя този гюнах. Оставя. Повече няма да се връща към него. И също така да обещавам, че повече няма да го повтаря. Другото условие, което се изисква, че това нещо той трябва да го направя до преди да му е излезла на душата. До преди да умре. И другото условие, до като не е изгряло слънцето от запад. След тези условия ще ги обясним малко по-нашироко. Казахме, че един човек трябва да съжалява за извършения гюнах от него. Трябва да го боли. Щом трябва да съжалява, той не трябва да се хваля пред хората, че е направил еди какво си. Той трябва да прикрива гюнаха си. Трябва да го прикрива. Защото в един хадис е казал пратника Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям: целият мой умет, народ, нация подлежи на спасение, освен разкриващите се. Тогава сахабите го попитаха: кои са разкриващите я пратена около на Аллах? И той каза: този, който извърши гюнах и Аллах Таала го прикрие. Хората не могат да разберат, че той е извършил. На сутринта той сам отива и почва да го казва на хората. Почва да се хвали, че е направил нещо голямо. Значи от този хадис се разбира, че всеки, който направи някакъв гюнах, трябва да си мълчи. Не трябва да го казва. Защото Аллах Таала го е прикрило. Другите да не го разбират. И щом Аллах Таала го е прикрило и другите не го знаят, този човек подлежи
на спасение от Аллах Таля. Тоест, Аллах Таля, ако направи тебе този човек, Аллах Таля ще му прости. Така, другото условие, където ние го казахме, че човек трябва да иска и да направи тебе преди да му излезе на душата. Това ще рече, че един човек, ако направил някакъв гюнах преди 20, преди 30, преди 40 години и все още той е жив и има възможност да се оправи. Ето, Аллах Таля му дава възможност да се оправи. А не трябва да казва: аз цял живот правях така, сега ли да се поправя? Да, сега ще се поправиш. Сега ще се поправиш. Защото Аллах Та'аля казва в Коран Керим, сура 39, аят 53, на който е тълкуването е: кажи, я Мухаммед, на моите раби, които са потънали в грешки и са пристъпили границите си, не губете надежда от милостта на Аллах, от многото грешки. Наистина Аллах Та'аля опростява всички грешки на този, който направи тебе. Той е опрощаващ, милосърден. Това ще рече, че независимо колко време е минало, независимо какъв е гюнаха или грешката, Аллах Та'аля дава право на всеки да се поправи. Да не губя надежда от милостта на Аллах, защото Аллах Та'аля е милостив. Казахме, че това трябва да стане преди да е тръгнала душата на човек. Обаче тук искам едно уточнение да направя, че това някои, като го чуят, може да си помислят следното: що ми е така, тогава ние ще вършим гюнахове и преди да умрем ще направим тъвбе и Аллах Та'аля ще ни опрости и ще влезем в дженнет. Дали това нещо ще бъде така? Това нещо не е така. Защото знае ли човек кога ще умре? На някой дошло ли е писмо или телеграма и да му пише в него: еди в кой си ден, еди си в коя година, ти ще умреш, направи тебе към Аллах. Такъв случай да има, такъв случай няма и няма да има. На някой да му дойде телеграма или писмо предварително, за да може той да си оправя всички грешки. Няма такова нещо. Смъртта идва неочаквано, идва изненадващо, идва внезапно. Човек трябва винаги да е подготвен за смъртта. Ма винаги трябва да е подготвен, защото всяка една минута или секунда може да му дойде. Дори да е здрав, дори да е млад, дори да е богат. Пред смъртта това няма никакво значение. Дали си млад, дали си много богат, дали имаш семейство. Дойде ли ти, това не може тези причини да отсрочат смъртта. Затова трябва човек винаги, направи ли грешка, да се обърне към Аллах Та'аля. Не да изчаква за по-нататък или да дойде, когато се пенсионира. Особено за намаза. Особено за намаза. Това го има много при младите, когато казват: когато остареем, тогава ще кланем. Тогава ще направим тебе и тогава ще кланем. Но ние сме свидетели и виждаме, че всеки ден умират млади хора. Това го виждаме. Или естествена смърт, или чрез катастрофа, или чрез за това трябва човек да мисля и да върши на време тези неща.
След тук една случка има, и тази случка ние знаем от Коран Керим, с Муса алейхи селам и Фираун. Муса алейхи селам и Фираун. Когато Муса алейхи селам заедно със своя народ взели да бягат от Фираун, обаче объркали пътя и това било нощем и стигнали пред Червено море. Какво се оказало? Пред тях морето, отзад Фирауна и войската. Няма на къде. Обаче Аллаховата сила е безкрайна. Аллаховата мощ е безкрайна. С позволението на Аллах Та'аля е отредило и е заповядало на Муса алейхи салям да удари с неговата тояга и това море се разделило на няколко части или на няколко пъти. И Муса алейхи салям заедно с неговия народ преминали, а Фираун зад тях ги гонили. Когато преминали Муса алейхи салям и неговия народ, Фираун те били по средата. Тогава тези пътища, които са се образували в морето, са се затворили. И почнали да се давят. И Фираун видял какво става. Видял го, че вече отива, ще мре. И казва чак тогава, че аз повярвах в това, което вярват Муса и Харун, алейхим салям. Обаче Аллах Та'аля му казва, чак сега ли? Къде беше отпреди? Защо преди ни повярва? И това е доказателството, че когато на човек му дойде смъртта и да иска прошка от Аллах Та'аля, вече няма да дойде и няма да получи тази прошка. Та затова хората, които си мислят преди малко, както казахме, че може да си вършат гюнахове и преди да умрат ще направят тевбе, това няма да е така. Няма да е така. Да не се надяват на това нещо. Да не се надяват и да не чакат това нещо. В хадис, който казва, че Пейгамберът саллаллаху алейхи ва салям е казал: наистина Аллах Та'аля приема теубето на рабът, докато не му е достигнал душата до гърлото. Другото време, до което се приемат теубетата или прошките от хората, това е до преди да е изгряло слънцето от запад. Ние знаеме и го виждаме, и децата го виждат, че слънцето откъде изгира. Че изгира от изток. Но ще дойде време, когато Аллах Та'аля ще даде да изгрее от там, откъдето е залязло. Това ще стане. Казва Пейгамберът саллаллаху алейхи ва салям, който направи тевбе преди да е изгряло слънцето от запад, Аллах Та'аля му простява на него. Тези условия, които казахме, ако ги направи човек, Аллах Та'аля ще му опрости. Аллах Та'аля ще му опрости. Кои бе тези условия? Те са 4. Пак ще ги повторя. Да обещая пред Аллах Та'аля, че ще оставя дадения грях, дадения гюнах, искрено заради него. Значи тук е искрено заради него. Не заради нещо друго, а искрено заради него. Второто нещо, да съжалява, да го боли, да му е мъчно за това нещо, което е сторил, а не да се радва и да се прави на герой. Третото нещо, да обещая пред Аллах Та'аля, че няма да го повтаря този грех. И четвъртото нещо, да бъде направено тевбето преди времето, до което Аллах Та'аля приема тевбетата. А те са две времена, казахме. Това са преди да дошла смъртта и преди да изгряло слънцето от запад. След тези 4 условия
са когато гюнахът е спрямо Аллах Таля. Как спрямо Аллах Таля? Значи има два вида гюнахове. Спрямо Аллах Таля и спрямо хората. Спрямо Аллах Таля казахме, това са човек, който употребява алкохол, не кланя намаз, не говея по време на Рамазан. Тези условия, ако ги изпълня, Аллах Таля ще му прости. Аллах Таля ще му прости. Дори да не е кланял 20-30 години. Но както казахме, човек не трябва да казва, що ми е така, аз по-нататък ще взема и ще направим тебе, Аллах Таля ще му прости. Обаче не се знае след една минута дали ще бъде жив този човек. Тук един човек, нали, направи тебе, Аллах Таля му простява. Обаче ако не направи тебе, какво ще стане? Какво ще стане, ако не направи тебе? Ако не направи тебе и умре човек с тези гюнахове, които е вършил, тогава Аллах Таля, ако желая, защото това е негово право, ще му опрости всичките гюнахове. Ако желая, Аллах Таля ще му прости някои, а заради някои ще го наказва. А Аллах Таля, ако желая, и за всичките гюнахове ще го накаже. Защото той е умрял с тези гюнахове, без той да направи тебе. Без да искал прошка от Аллах Таля. След другото нещо, гюнахове спрямо хората. Това ще рече, че един човек, когато ощетил някой друг човек, когато го е излъгал, когато го е измамил, когато го е открал, когато е злоупотребил по някакъв начин. Това се смята за вид голем гюнах спрямо друг човек. След тук, при този вид гюнахове се иска още едно условие. Плюс тези 4, които казах. Другото условие е да се оправи създадения човек. Примерно, ще ви дам няколко примера, за да може да се разбере. Един човек открал дървата на друг човек. Значи отишъл в гората да бере дърва, обаче видял, че има готови дърва и ги натварял. Натварял ги е. В случая той извършил един голям гюнах. Аллах Таля, за да му опрости това нещо, този гюнах, Аллах Таля иска от извършителя на гюнаха да се оправят със самия човек. Да се оправят и чак тогава да иска прошка от Аллах Таля. Първо да се оправят. Как да се оправят? Тези дърва, които е открал, да иде при собственик, от който ги е открал. И да каже, така и така, открадах дървата. Преди еди колко си време, дай да се оправим. Тогава бях небрежен, тогава си мислех по друг начин, обаче видях, че това не е правилно и съжалявам и съм дошъл да се оправим. Ако ти каже колкото кубика си открал, толкова трябва да ми върнеш, ти си длъжен, не ако искаш, ти си длъжен да ми върнеш. 5 кубика си открал, ти си длъжен 5 кубика да му кажеш там пред него. Добре де, ако ги си изгорял тези дърва, това може да стане преди 20 години, може да стане преди 30 години. Той ако ти каже докъде ми такива дърва, примерно каквито ти каже букови или елови, ти си длъжен да му ги откараш. Ако ти каже плати ми ги по колко пари, ти си длъжен да му ги платиш. Ти си длъжен да му ги платиш. Ако ти каже нещо друго, нали, ако е в позволеното, ти си длъжен да го направиш. Така. Обаче, ако не знаеш собственика, открал ги си от някъде, примерно от друго населено място, и е минало години, и трудно може да се открие кой
собственик на тези дърва. Тогава ти знаеш горе-долу колко си открал. Примерно 5 кубика, ако си открал, нали, приблизително, и знаеш по колко вървят. Ако са борови, примерно по 30 лева, ако са букови, примерно 50 лева. 5 по 5, 250 лева раздави садака в името на оня човек, от който ги си открал. Когато не знаеш и не можеш да откриеш кой е собственик. Но трябва да се оправиш. А при условие, че собственик е умрял, има наследници. Нали знаеш кой е собственик, обаче е минало много време. Минало 5, 10, 15, 20, може и 50 години да са минали. Тогава с наследниците. Събираш на наследниците и му казваш така и така, преди еди колко си време, извърших гюнах, съжалявам за него, искам да се оправи. Какво ще искате, как да се оправи? Ако кажат, дай пари, вадиш парите, трябва да ги дадеш. Трябва да ги дадеш. И чак тогава ще искаш прошка от Аллах Таля за това нещо. Значи чак тогава ще искаш Аллах Таля ти опрости. Но да искаш прошка от Аллах Таля за този гюнах, примерно от който си открало, Аллах Таля е направил така, че първо трябва да се оправиш с този човек. Защото ако е така, примерно, може един човек да краде, да лъже, да маме и да каже Аллах опрости ми, Аллах Таля да му прости. Ами те заграбите неща, кой ще ги връща? Я ви дадах пример за кражба, за дърва. Но тук се има на предвид за много видове неща. Човек, ако е взимал земята на друг човек, значи не е него. Обаче имал връзки, имал власт, имал авторитет. И чрез тези неща той е заграбил чуждата земя. Обаче, минало са много години, вече този човек изгубил власт, изгубил авторитет и вижда, че нещата не са такива, каквито си е мислил отпреди. Мъчно му. За да се разреши проблема и Аллах Таля му прости, трябва да иде при който е взимал земята и да му каже, ви си имах власт, мислех, че всичко става чрез власт, всичко става чрез решвет, обаче не е било така, съжалявам, искам да се оправи. Ако ти каже, нали, той трябва да ти каже, според мен, да си му върнеш земята. Това е най-малкото, което ти каже. Но ако ти каже, колкото години си е ползвало, ще ми платиш и ная, ти си длъжен да му го платиш. Защото ти си е ползвало чужда земя без право. Значи, ам да си му върнеш, ам да си му платиш найема за колкото години го си ползвал. Това парче или тази земя, както върве. И тогава ще искаш прошка от Аллах Таля, като изпълниш тези условия, значи повече няма да крадеш, няма да взимеш чужда земя и Аллах Таля ще ти опрости. И Аллах Таля ще ти опрости. Но трябва човек да се оправя с този, който е извършил това нещо. Значи, ощетителя да се оправя с ощетение. Този, който е извършил, да се оправя към който го е извършил. Дори, друг пример, един човек взимал заем от друг човек и вече от който е взимал заем, този човек вижда, че не му ги връщат парите. Отива на този, който е дал, така и така, взима заем, дай да се оправим. Не, ти не ми си дал пари. Кога ми си дал пари? Почва да отхвърля. Почва да не признава. Ти какво ще правиш? Ти нямаш избор, освен да търпиш и да правиш доба към Аллах Таля. Обаче минава време, минава години. Но не човек му дошъл разум в главата. Видял, че това, което е направил, не е така. Не е правилно. Затова нещо може да гори в джехеннем, в огъня. Тогава отива и си му дава парите. Като казва както е, че е сбъркал, е бил небрежен, бил заблуден и си връща тези пари.
И тогава изпълнява 4 условия, които казах преди. Значи да му е мъчно за това нещо, което го е направил, повече да не го повтаря, значи да не лъжи други хора, да не мамя други хора и да го направя преди да е изгряло слънцето от запад и преди да му е дошла смъртта. Така, по този начин се оправят нещата. По този начин, който казах. В случая, един човек, ако не си е оправил нещата и умира. Какво се получава с него? Казахме, когато гюнаха спрямо Аллах Та'аля или гюнахата спрямо Аллах Та'аля, казахме, че Аллах Та'аля, ако желая, ще му прости, ако желая някой ще му прости, за други ще го накаже, ако Аллах Та'аля желая, за всичките гюнахове ще го накаже, защото е умрял преди да направи тези. Тук що се отнася за този вид гюнах, с който е спрямо хората? Какво става? Умира без да се е върнал в морче, или без да се е върнал в земята, или без да се оправил с другите хора, които е направил към тях гюнах. Какво се получава? Получава се, че на оня свят всичко ще се оправя. Няма да има нещо, което да не е оправено. И там няма да има връзки, няма да има подкупи, няма да има ришвети. Това нещо няма да го има. Там ще има единствено справедливост и истина. Как ще се оправят нещата там? Но не свят. Нещата ще се оправят последния начин. Към който човек си имаш да даваш, според това, което имаш да давиш, Аллах Та'аля ще взема от твоя севап и ще дава на другите. И така ще стане оправянето. Ще се взима от това севап и ще се дава към другите хора, които ги си ощетило, които си злоупотребило спрямо тях. Така. Обаче, ако ти свършат добрите дела или севап ти свърше, а има с още хора да се оправиш, тогава ще се взема от гюнаха на другите хора и ще се дава на тебе. И така ще се оправят сметките. Ето, заслужава ли си човек за едни земни неща да страда на Кияметския ден? И за това нещо има хадис. Тълкуването на този хадис се казва следното. Пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям един път попитал сахабите: знаете ли кой човек е фалирал? Кой човек е фалирал? Тогава сахабите отговориха: фалирал е човек, който няма пари и няма нищо. Обаче пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям е казал следното: фалирал сред моите последователи, сред моя мет, ще са тези, които ще дойдат на Кияметския ден с добър запас, значи с много севап от намаз, с уруч и закет. Но в същото време ще дойдат и с много неуправени неща. Този е клеветил, на друг е присвоил имота, убил е някой си, и всички потърпевши ще получат част от добрите дела на огнетителя. Ако му свършат добрините му, т.е. ако му свършат севапите, от гюнасите на потърпевшите ще бъдат прехвърлени върху него. И той ще бъде вхвърлен в огъня. Този хадис показва, че няма да има неоправени неща на Кияметския ден. Всичко ще се оправи. И чухме как ще се оправи. Който има да дава, не си го е дал, ще дава на Кияметския ден от севапа. Обаче ако има да дава на много и севапа му свърши, ще се взима от гюнаха на другите хора и ще се натоварва върху него. И така този човек се казва банкротирал, значи фалирал. Отива с планини от севап, с много севап. Но в същото време отива и с много неоправени неща.
И всеки един човек може да изпадне в някаква нужда. Да му трябват пари, да му трябва нещо. Затова, когато човек взима нещо на заем, трябва да знаят най-близките до него. Трябва да знаят, примерно, жената му, децата му, баща му, майка му трябва да знаят за това нещо. Защо? Защото ако те знаят и човек умре внезапно, да може тези близки да му върнат този заем. Защото в тълкуването на един хадис се казва, че душата на вярващия зависи от заема. Дори един човек, който е шехид, значи умира по начин, по който Аллах Та'аля ще го вкара в най-големия дженнет. Значи шехид. Обаче, ако има заем, не може да влезе в дженнета, докато не се оправя това нещо. Затова това нещо трябва да бъде също така документирано, записано. Значи, когато се взима нещо, не само да бъде документирано, но да го знаят и най-близките. За да може да му го върнат и да се оправят сметките. Защото, както казах, на всеки може да му се наложи да вземе нещо. Да му потрябва нещо в живота си. Човек минава през различни положения. Някой път има много, някой път няма, а някой път се налага да взима. Затова това нещо трябва да го знаят неговите най-близки хора. Такава спрямо исляма. Значи трябва да бъде записано и документирано и близките да знаят. И един човек, когато взима с нет да си го върне, Аллах Та'аля му помага да го върне. Аллах Та'аля му улеснява положението до това нещо да го върне. Но когато един човек взима с ниет без да го връща, да злоупотребява, тогава това е на грешен път. Това е на много грешен път. Така, продължаваме нататък. Една случка ще кажем, която е станала, която е казала пейгамбера саллаллаху алейхи ва саллям, и тази случка е станала в предишните народи. Ние знаем, че преди пейгамбера саллаллаху алейхи ва саллям имал и други пейгамбери, и тези пейгамбери имало последователи, хора, които са живели. В тази случка се говори, че един човек е извършил голям гюнах. Убил 99 човека. Това го казва пейгамбер саллаллаху алейхи ва саллям. Убил е 99 човека. И решил да се покая, да се разкая. Решил да направи тълбе. Обаче не знаел как. Не знаел как да го направи. И не знаел дали има право на тълбе. Дали има право да иска прошка. И попитал хората, кой е най-ученият човек. Защо ги е попитал? За да може да иде при него да го пита дали има право на прошка. Дали има някакъв си начин това нещо, което го е извършило, да му се опрости. И го опътили към един католик, който бил не учен, а само ибадатчия. Значи само правил ибадет, обаче не е бил учен човек. Отишъл при него и му казал, нали, че 99 човека убил, има ли право той да иска прошка и да му се опрости това нещо. Като учил това нещо този католик, казал не, за тебе няма прошка. За тебе няма прошка, обаче този човек се ядосал. Ядосал се и убил него. И станали 100 човека. С него станали 100 човека. Обаче пак този човек не се отказвал. Не се отказвал да иска и да търся начин да се оправя. Въпреки че е извършил толкова много грехове. Тогава отново попитал кой е най-ученият човек на земята по това време и го опътали този път към един
наистина, който е бил учен човек. Отишъл при него, му казал какво е станало и го попитал дали има право да търси прошка и по какъв начин. Ученият човек му казал, че вратите пред Аллах Таля винаги се отворят за прошка. Както чухме и от хадисите преди в началото, където ги казахме, че Аллах Таля е опрощаващ и обича опрощението. И другите хадиси е казал, няма пречка за това нещо, което си извършил. Щом си е решил да направиш телбе, вратите пред Аллах Таля се отворят. Но му казал да се премести в друго населено място. Може би в това населено място, където е живял, са били лоши хората. И му казал да иде на друго населено място и му казал точно кое, защото му казал, там има хора, които правят ибадет на Аллах Таля, иди там и ти прави ибадет на Аллах Таля. И човекът тръгнал. Значи направил тебе и тръгнал там, където он човек го опътил. Обаче по средата на пътя му дошла смъртта. Дошла му смъртта. Тогава, като му дошла смъртта, има два вида групи от меляйките. Един вид са групата на милостта, другата групата на наказанието. Тези две групи от меляйките почнали да спорят. Кой да му вземе душата? Дали групата на милостта, дали групата на наказанието. След тези на наказанието, меляйките са казали, този човек до сега не е извършил никакво добро. Никакво добро няма. Обаче меляйките на милостта казали, не, този човек направи тебе. Разкая се, покая се. И почнали да спорят едната група за другата група. Тогава Аллах Таля изпраща едно мелейке във формата на човек да бъде като съдия, да им разреши спорът. И това мелейке казало, премерете двете разстояния. Откъдето е тръгнал, докъдето е стигнал и докъдето е стигнал, към където иска да върви. И което разстояние е по-близо, тези мелейката, те ще му вземат душата. Като примерили двете разстояния, се оказало, че към посоката, към която върви, е по-близо с една педа. Една педа е по-близо. И му взели мелейката на милостта душата. Сега от тази случка, тая е истина и тя е вярна, защото Пейгамберът саллаллаху алейхи ва салям ни е казал и аз ви я разказах. Се разбира, че един човек, независимо колко голям гюнах е направил, иска ли да се поправя, може да се поправя. Значи няма пречка да не се поправя, щом го иска. Няма такава пречка, която да пречи да не се поправя. Дори да е извършил ширк. Тоест съдружаване. Дори да е извършил съдружаване. Направи ли прошка, покая ли се пред Аллах Таля, Аллах Таля ще му го приеме. Защото Аллах Таля обещава това нещо, че ще го направи, ще му прости. В случая, както казваме за случката, че този човек е убил толкова много хора. Трябва добре да знаем, че в исляма убийството се смята за голям гюнах. Убийството се смята за един от големите гюнахове. И не само убийството на мюсюлманин, а на убийството независимо какъв човек от каква религия. Нямаме право ние, вярващите мюсюлманите, да убиваме както мюсюлманите, така и хора от другите религии. Това се смята за едно от най-големите и тежки престъпления, които човек може да извърши. Затова много добре трябва да го разберете каква е
е справедлива нашата религия. Значи както към нас, така и към останалите групи от хора, религиозни групи, ние трябва да се държим справедливо и честно. Не трябва да посягаме на другите хора. Както няма никой право към нас да посяга. Както към нас никой няма право и ние не трябва да посягаме. Така, друго нещо, което е свързато с теубето, Пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям, въпреки че на него му е било опростено миналите и бъдещите грешки, той, въпреки това, искал на ден по 70, а в друго предание се казва по 100 пъти искал прошка от Аллах Та'аля. Значи, въпреки че му е опростено, той е искал от Аллах Та'аля прошка. Ние, където бъркаме, не всеки ден, не всеки час, а всяка минута бъркаме. Ако не с устата, то с очите. Ако не с очите, то с нещо друго, с някои части от тялото ние бъркаме. Затова ние имаме много нужда от тази прошка. Да искаме прошка. Тоест по-начесто да искаме от Аллах Та'аля и да казваме опрости ми. Или в един хадис казва Пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям, който каже: Естагфируллаха аллази ла илаха илля хувал хайюл кайм ва атубу илейх. Опрощава му се на него, дори да е избягал от войската или войната. Пак повтарям, който каже Естагфируллаха аллази ла илаха илля хувал хайюл кайм ва атубу илейх, опрощава му се на него, дори да е избягал от войската или от войната. Какво ще рече това нещо? Който ги каже тези думи, искрено, от сърцето, обаче да му произлизат от устата, Аллах Та'аля му опростява на него, дори да е извършил един от големите гюнахове. Защото един от големите гюнахове, това е човек, който бяга от войната. Доказателството за това нещо, че това е така, в един хадис казва пратеника Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям следното: предпазете се от 7 унищожители. Значи от 7 много голями гюнахове, които ще ви унищожат. Тогава казаха сахабите: кои са те, я пратеника на Аллах? И саллаллаху алейхи ва саллям е казал: ширк към Аллах, магьосничеството, убийството на душа, която е забранена на Аллах, освен с право. Преди малко казахме за убийството. Използването на средствата на сиракът несправедливо, използването на лихва, бягството от войната и набеждаването на честни мюсюлманки в зина. Това се смятат за 7 от най-големите грехове, които ще унищожат човека. Но в случая, Пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям, който каже тези думи, които произлизат от сърцето, казани с устата, Аллах Та'аля ще му прости. Също така се казва в друго предание, че Пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям в едно събиране е казал 70 пъти, т.е. 100 пъти: Рабби гфирли ва туба алейя иннека енте таввабул гафур. Защото в този хадис, това от Ибн Умар, Аллах да доволен от него и баща му, казва: беше проброено на Пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям на едно събиране, че той е казал 100 пъти преди да стане: Рабби гфирли ва туба алейя иннека енте таввабул гафур. Значи Рабби гфирли, я наш Господар, опрости ми,
опрости ми на мене и пожали ме, т.е. изтри ми грешките, ти наистина си опрощаващ. Това нещо ние много начесто трябва да го казваме. Когато вървим, когато пътуваме, дори когато сме легнали, пак може да казваме това нещо. Също така, което може ние да го казваме и да ни се опрости на нас, това се казва кефаратул меджлис. Какво ще рече? Кефаратул меджлис означава опрощителя на събирането. Когато ние бъдем събрани някъде или се спрем с някой човек и вземем да говорим много и кажем това, което го казва пейгамбер саллаллаху алейхи ва салям, на този човек му се опрощава. В един хадис казва пейгамбер саллаллаху алейхи ва салям, който седне в някакво събиране и вземе и се увеличат приказките, вземе много да се говоря, и този човек каже преди да е станал или преди да се разделил следното: Субханика Аллахума ва бихамдик, ешхаду ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. На този човек му се опрощава. Опростява му се на него това, което е било в събирането, където може нещо да се е казало грешно или да се е извършил някакъв гюнах или за някой да се е говорил. Ето, Аллах Та'аля ни дава различни начини да искаме прошка и да се обръщаме към него. Затова ние трябва да се възползваме от това нещо. Тоест, докато един човек е жив, не му е тръгнал душата, може да се поправи. Независимо какво е направил, независимо колко голямо е то, щом душата в него, вратата е отворена за прошка. Не трябва да казва, аз съм за джехеннем, аз толкова години съм карал така. Не. Не е така. В исляма е друго. Че вратата е отворена. Имаш право да се възползваш от това нещо. Възползваш ли се, благодари на Аллах. Не се ли възползваш, после на кой се сърдиш, освен на себе си. Ето ние се го казваме, че всеки един може да се възползва от това нещо. Всеки един. Дори този, който е от друга религия. Как той може да се възползва? Като тръгне в правилната религия. Тръгне в правилната религия и Аллах Та'аля него ще му прости. Защото има една друга случка. Това е било по времето на пратеника саллаллаху алейхи ва салям. Имал война. Един човек, който е воювал срещу вярващите, приема исляма. Като приема исляма, в същия момент го убиват. Този човек не можал да направи едно съжде на Аллах Та'аля. Едно съжде. Обаче, той направил тебе, преди да го отрепе. Значи той тръгнал към тази религия. И този човек, въпреки че не направил едно съжде, Аллах Та'аля му отрежда дженнет. Но това не може да бъде с всяко един, или това не са много чести случаи. Това са рядкост. Но това е пример, че един човек преди да му излезне душата, независимо какво е правил, ако реши да се поправя, може да се поправя. И затова ние не трябва да казваме, когато някой човек го видим в джимета или го видим говее, и да му кажем, ти до вчера правеше така и така, днеска си дошъл тук. Чакай се. Той е направил тебе и Аллах Та'аля му опростил. И ти не трябва да му натяквиш за грешките. Значи грешка е да натяквиш на другите хора за грешките. Това е голяма грешка. Не имаш право да натяквиш на хората
грешките какво са правили. Защо? Ти грешиш. Кой си ти да му натякваш и да му спомениш какво прави? Значи много начесто това се казва, ти до вчера беше това, днеска си това. Да, Елхамдулилlah, Таля го напътил и това стана с позволението на Аллах, но ти не си този, който да му натяквиш и да му казваш какво е правил вчера, завчера или предишни години. Или да му казваш, че мястото не му е тук, а мястото му е някъде другаде. Напротив, мястото тук е за всеки един. За всеки един. Ние не сме тези хора да гоним. Ние сме хората, които трябва да приканваме към тука, към правото, а не хората, които гонят и вършат лошо. С това нещо завършвам. Молим се на Аллах Таля, както на нас, така и на всички вярващи, да приеме тевбето на нас и на тях. И се молим на Аллах Таля да ни даде да си видим грешките. Защото ние виждаме грешките на другите, а не виждаме нашите грешки. Нашите грешки, колкото и да са големи, по-рядко ги виждаме, а на другите, колкото и да са малко, много начесто ги виждаме. Затова се молим на Аллах Таля да ни отреди да си виждаме нашите грешки и да ни отреди да искаме прошка от Аллах Таля за тези грешки и да си заминем от тази деня чисти без грешки. Амин. Амин. Субханека Аллахумма бихамдик, ашхаду ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Субханека Аллахумма бихамдик, ашхаду ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Субханека Аллахумма бихамдик, ашхаду ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун, ва саламун алал мурсалин, валхамдулиллахи раббил аламин. Al-Fatiha.